Хората, избягали от ужаса на войната, казват, че най-после се чувстват спокойни. Много съм доволна. Така ни посрещнаха. Съдействат ни документално. Помагат ни дори за нашите чисто битови потребности. Няколко дни след като 50 украинци заживяха във видински хотели, се появи въпроса, ще стигнат ли обещаните 40 лева за покриване на разходите на хотелиерите. Настаняваме ги в тройни и в четворни стаи. Предимно са майки с деца. Случва се някой път да са и с възрастните, с баби и дядовци. Главно са по трима. От началото на войната в Украина на всички български гранични пунктове са влезли над 43 000 украински граждани. Към момента в България са останали обаче около 23 000. Останалите са минали транзит и са отпътували към други държави. Премиерът Кирил Петков обяви, че координацията между институциите по отношение на бежанската вълна от Украина е добра и се прави всичко възможно, така че да няма хаос. На границата се инсталират и в момента и днешния ден пунктове, през които ще се издават документи и се издават документи за временно пребиваване в България. Депутати от опозицията обаче отправиха критики към организацията по приемането на бежанците. Имаме информация, че това в момента се случва и с бежанците. Биват оставени на кметовете и те оттам нататък на база на някакви обещания и техните добри отношения с местните хотелиери някакси се справят. А след Полша, една от най-предпочитаните държави от украинските бежанци е Чехия. Чешкото правителство обсъжда законопроект за изплащане на около 200 евро на бежанци от Украина като месечна финансова подкрепа. Властите ще плащат и по 40 евро на бежанец на собствениците на жилища, които ги настаняват в дома си. В Прага по около 3000 човека дневно минават през един огромен хотспот или пункт, в който се приемат бежанците. А България и Молдова изграждат съвместни пунктове за украинските бежанци, обяви министърът на външните работи Теодора Генчовска. Заедно с колегите от Молдова и от Румъния, както и българските екипи, да направим съвместни пунктове на молдовско-румънската граница. В Министерския съвет ще бъде обсъден въпросът и за осигуряване на допълнителни автобуси, които да улеснят придвижването на бягащите от Украина към България.